Добро утро. Часът е 8 без 10. Те и Майя все още спят. Аз днес съм на снимки и чак от вечерта. Не знам дали казах, че денят е неделя. Тъй, че имаме цял ден заедно, което се случва доста рядко. Напоследък покрай Майя все повече ни се връщат някакви детски спомени. И днес сме си казали, че искаме да преживеем отново някои от тези неща. Ще разберете повече за какво говорим в остатъка от видеото. Аз обаче, сега, за да го направим това нещо, трябва да ти е първо до магазина. Айде! Имам човек.bg. Платформа за бачка. Аз отивам до магазина, както ви казах, отивам за бял хляб, за яйца, за звездички и после веднага се прибирам към къщи. Ето и как изглеждам в магазина. Много е неподозрително. Много, особено и с тази камера в ръката. Просто всички си мислят, всичко е наред, нали? Въобще не ме гледат странно. Това е идеята за днес, Буби. Днес почвам отдалече. Миналата вечер с Ном стояхме и вечеряхме с Амая и му предложи, викам, що да направим едно видео цял ден да ядем от храната на Амая. И той ме погледна супер тъпо и каза, ти нормално ли си, няма да ставам от този канал, който ядат определена храна. Обаче се разговорих... Например, Лилава. Да. Обаче се разговорихме с него и почнахме, ти какво си яла, аз какво съм яла, така и сетихме за един куп неща, които ни напомнят на нашето детство и решихме, че всъщност можем днес да си припомняме как сме хапвали като малки, какви закуски, какви обяди, въобще неща от детството ни, като цяло, емблематични. Да, въобще ни хрумна за това, защото храната, която яде Амая, е супер вкусна. Разни кашички, звездички и такива неща, които и аз съм ял. Много, извинявай, че те прекъсна, много хора ще се хванат за главата, че казваш, че бебешката храна е вкусна, повярвай ми. Но ние сме такива, ние ядем бесолно. Ами мене ми е вкусна бебешката храна, какво да направим? Мене, в смисъл, не, приема пюретата не са много вкусни, поне за мен много са бесолни, дори за мен са бесолни. Но примерно кашичките са топа. Дядя, бисквитките яде. Ох, мамо, охапаме. О, как ме заболя. Амая! Вашите деца хапат ли? Защото нашите се отвори на тази... Имам, боли ме, мамо, боли ме, мамо. Започваме с закуската. Аз като малък най-много обичах да закусвам буквички с захар и сирене. Ей, не купих захар. Имаме захар. Мамка му. Имаме захар. Аз се чудих между палачинки и пържени филийки, но на баба палачинките не бих могла да ги повторя, така че ще пробвам да направя пържени филийки. Да, ти усмихни се малко. Усмихни се, бе. Да, това е плана за закуската. Нещо, което никога не се е случва в тази къща. Дай му! Това е количеството мазнина, която се ползва тук на годишна база. Най-накрая успяхме да седнем. На масата имаме, освен пържените филийки с сиренце, моите звездички с захар и сирене и канела, нещо, което не ви казах преди това. Освен това имаме сладко от шипки, сладко от не знам какво, мед и въпреки, че не се вписа особено в концепцията. Това не ни е много от детството ми. Имаме и бадемово масло. Не знам, да. баба като ни правеше пържени филийки, винаги първо ги режеше на половина. Това се спомням. Mm-hmm. И ни ги трупаше така на камари и всеки път едно и също казваше, започвай винаги започвайте най-отдолу, защото са по-студени, нали, да не се опариме. И тя отгоре ни ги диплеше. Другото, което е, че като бяхме по-малки, нали, закусваме, обикновено като когато беше уикенд, и започваше и това предаването и с братя Грим като цяло и с милиони... детските, да. Детските, не знам дали си ги спомняте, но имаше милион и едно желание на кака Лара, които имаше много филмчета. Аз много гледах, ама те не бяха сутрин, бяха след обед. Fox Life. Да, имаше Fox Life. Детски. И гледахме супер много Cartoon Network. Казния чудак.
Та-та-та-та-та. А, да. Сети ли се? Не сещам, ама не, аз знам да е. Май беше събота и неделя. Или другото, което правихме, позивахме си касетки под от видеотеката. О, да. И винаги сега си купувахме, си взимахме най-съща. Леля Мичичо имаха видеотеки. И вие оттам ли са? 3-4, да, и гледах всичките филми, които... Кои ти бяха любимите филми? Айде, кои гледахте? Не знам. Аз се сещам за един, който винаги взимахме, това беше Капан за родители. Там шот с близначките. И Духчето Каспар. Да. Духчето Каспар, гледал ли си го? Да, бе, гледал съм го. Той имаше страшно много. Беше много готин. Бе, айде да имам, че не си сигурен. Тук предложихме му. Ей, там има дюнери. И му викам, че да обядам на дюнери. Той вика, това не се е образува в концепцията. Така как да му кажа, че аз съм израснала с дюнери. Айде не израснала, но на всеки обяд сме си купували. Не си израснала, но на всеки обяд си купували. Не на всеки обяд, ама всеки според два пъти си взимахме дюнери. Така че според вас, офиса не може да кажете реално, в реално време да ни дадете отговор. Обаче често казвам, аз смятам, че се връзва. И аз бих хапал един дюнер. За доброто старо време. Преди да ви разкажем за игрите, които сме играли, защото се опитахме с Наум да се сетим за всички детски спомени, които имаме, ще ви разкажа за инициативата, в която се включихме двамата с Наум. Тя е на SOS детски селища. Малко повече за SOS детски селища. Те помагат, те се грижат за дечица, които нямат семейство. Много душички, много дечица има, които са загубили родителите си, такива, които са изоставени от тях или не са били гледани както трябва. Така че SOS детски селища се грижи точно за тях, да имат по-добър живот, да се образоват. Как можем да станем приятели на SOS детски селища? Като именно започнем да даряваме всеки месец. Ежемесечно от нашата сметка се даряват суми по наш избор. Било то 10 лева, 20 лева, 50 лева, всеки който колкото може да отдели. Защото така на първо четене 10 или 20 или 50 лева може да звучат малко за някой, но когато се насъберат и например вие една година сте дарявали, така може да сте спокойни, че сте помогнали на някой с таксата му за образованието, помогнали сте му да има по-хубав живот, приемното му семейство да се грижи по-добре за него. Така че ми се струва като една страхотна кауза и инициатива. Как всъщност може да се включите? Много е просто. Влизате в сайта на SOS детски селища, избирате сумата, която може да отделите на месец. Трябва да имате дебитна или кредитна карта и чрез системата на ePay и всеки месец от вашата сметка се теглят парички, за да помогнат на тези дечица да имат наистина по-хубав живот. Ние лично казахме на близките ни, приятелите ни, защото смятам, че никой не би му коствало дори 10 лева на месец да отделя в името на една такава кауза. Да, и смятаме, че наистина е важно да подкрепяме организации като SOS детски селища. Ние в частност не се замислихме дали не го направим. Ние не един път сме подкрепили SOS детски селища. По едно време бяха пуснали пица с моето име, част от сумата, за която отиваха за SOS детски селища. Тъй, че от много време стоим зад тях, подкрепяме го, ще продължаваме да ги подкрепяме. Линкове ще сложим отдолу да се регистрирате и да прочетете. И дано се препознаете в казата, за която те се борят. Сега си говорим с тъйчето. Какво сте играли вие като деца? Защото играта, която играхме ние най-много, беше кър. Тея не знае какво е кър. Вие знаете ли какво е кър? Не знам какво е кър. Кър е една игра, подобна на стражария паши в някаква степен. Игра се на едно поле, което изглежда по този начин. И се разделяш на два отбора. Трябва да минете по там канала, който виждате. И е много брутална игра, защото винаги завършва с ожурени лакти, с късани тениски и така нататък. Прешна лояка. Да, да, но това ни харесваше. Ние пък играхме на стражария паши. Имахме си, аз и сестра ми сме близначки и имахме едни близначки, които бяхме харесали, Стойчо и Миленчо. Така им казахме, Стойчо и Миленчо. Ако случайно го гледате, сега вече знаете защо сме искали толкова да играеме. И се събирахме огромна тумба хора, играхме на стражария паши и то беше такова, точно първи такъв досек, някой да те хване да те закара до базата, нали? Ти в някакъв трепет, такъв момичешко момчешки. Това си спомням, иначе сме играли на всякакви игри. На футбол съм играла много като малка. На футбол си играла? Много, да. Винаги бях защита, защото вратарката ми беше ние момичета срещу момчета. И аз защита, с вратарката много си говорихме, бяхме най-добри приятелки с Тита. Вие къде сте изкарали детството? Дали в провинцията? Дали мит това, че в провинцията имат дечицата по-хубаво детство? Защото аз съм си прекарала всички лета в провинцията и мога да кажа, че съм имала точно това детство, в което стоим пред блока, стоим, играем до късно, имаме вечерен час, задължително трябваше да се прибереме. Минута по-късно, ако се прибирахме, имахме наказания, си спомням с Ая. Дядо беше казал, не ме интересува, но ще трябва да сте точни. Ами аз смятам, честно казано, че зависи за кога говорим. Тогава, когато ние сме израствали, може би не е имало чак такова голямо значение, но сега със сигурност има. Защото когато ние израствахме и ние сме седяли до късно и ние сме играли навънка физически игри, а не само на компютъра,
Но като сега според мен не е точно така. За аз винаги свързвам детството с провинцията, при баба и дядо, нали? И ти си така, да, живи, здрави, най-боже я Майя детка. И сега трябва да се пораздвижим, защото Майя вече е кисела. Някой ден ще го гледаш това нещо, на Коледа ти беше на 20 дни и беше тук в гнездото. Беше, чакай, беше малко по-голямо те това. Не в гнездото, не беше, така да тупнахме. Така е? Е толковка беше и е така се седеше тук и спеше като, даже може снимки да намеря да качим. А сега си голямо момиче! Голямо момиче! Детки, това ми е първата снимка в живота. А, да, разкажи, че какво. Тук що ме вадат от родиното, си изписали майка заедно с мен и съм имал хематом на главата и тук от ляво, колкото половин тенис топка отрязана и така на главата ми. И 40 дена не е 40, не 40, 40 дена не е мръднало. И вашите после си казали. Много са се притеснявали. Ето ми мен като бебе. Я го видим, защото си казва, че мама е прича на мен, но тук страшно много прилича на тези. Ми, не знам. Да. По-друго. Ето това е тук на пързелката отпред, кой блок. Ой, маника. Тук съм с едно гадже на пързелката. Коя е тя? Коя е тя? Ма виж се какъв си бухтю, бе. Да. Ой, какъв си. Както знаете, тук в кое видео ви показахме, учили сме в еврейското училище. В еврейското училище се празнуват много празници, за да може да има интересно на децата. Ето тук съм на... Йон пиджама. Да, на един празник, който се казва Йон пиджама. Това е деня на пижамите. И в общи линии децата в този ден ходят по пижами на училище. И хора, това е супер забавно. Замислете се, ние толкова години подред си взимахме плюшените играчки с пижами на училище. Сутринта се преобличаш и вечерта, вече като си тръгваш от училището, си слагаш дрехите. Супер интересно винаги ни е било, защото всеки казваше за плюшените си играчки. Абе, много, много уникално преживяване и съм сигурна, че сега ще ви стане странно, че сме ходили. Не, сега, дори като го казвам, звучи странно, но беше супер готино. Наистина беше много готино. Кукуриго! Ето това винаги си е било моето място. Сега ще направим нещо специално, но и няма да се ограничим само с това, защото тя вече е направила масата, за да хапне. Имаме пилешко за наумфанатика, имаме пържени картофи, защото той ще обожава, имаме салатка, виничка, вареница, защото бебе Майя ще даде жълтъче. И сега най-специалното. Бабе, сега ще ни покажи как се правят филийки с яйце и сирене. Ето. Давай. Слагай ги някъде вълче. Супер е бас. Тъм, сега ние ще хапнем вечерата, това ще видим после направя вкъщи. Майя! Какво правим? Не го напипваме. Така, ние сме си вече вкъщи и може да видите отзад целият безпорядък, който има след играта с Амайя. И ако се движи камерата, то е защото Амайя се държи за статива. Да, така че може да видите малки пръхчета пред екрана. Идеята за какво сме се събрали в момента, да, като финал на това видео, решихме да ви припомним някои от емблематичните предмети и въобще спомени, които имаме като деца, и искаме да ни напишете в коментар колко от тях си спомняте и вие и се препознавате в тях. Започваме. Давай се. Така, първото нещо, което всеки от нас е изкарал по няколко снимки, които му напомнят на детството му, ние вие ще ги виждате на екрана, аз ги показвам сега на Наум. Готов ли си? Хайде. Първото нещо. Холидейки. Значи имало е периоди, в които като ми седе нещо сладко и съм взимал холидейки, има примерно по 5 холидейки съм ги
съм ги изкъртвал на един път. Аз пък си спомням, че нашия прадядо Вангел ни купуваше винаги с Aya Holiday и ни носеше вкъщи и винаги взимаше още едничка допълнително за приятелка. И толкова много обичахме. Въобще това са ние холидейката са ни на детството, от всякъде е емблема. Абсолютно. Давайте си. Това е балканче. Балканче. Аз никога не съм имал балканче. Аз също не съм имал, но съм карал балканче. Един от близките ми приятели имаше балканче. И беше много... Много беше тати дейт микрофон. Ма беше много яко, защото... може тогава ме кефил, защото аз нямах балканче, имах друго колело. Но ми струваше зверски интересно, че... Нали, самата позиция малко като на женско колело, обаче е различно и се сгъва по средата рамката. А то се сгъва ли на балканчето? Сгъва се, да. Е, тука, е, това е панта и се ама сгъва. Ама на всички балканчета ли е така? Е, садка, знам дали на всички балканчета е така. Извиняйте. След това, аз отивам с... Ели хората и по... Това. Са дискурс? Не. А, тасата, да, тасата. Да, добре, добре, да. Събирал ли си тасата? Ми не много. Верно ли? Не съм честен, не. А, ние в провинцията толкова много сме събирали и то не помниш как трябваше да го удариш силно нещо и да се обърне. Нещо удърше да се завъртят. Да се обърне и ако го обърнеш, ти го взимаш и примерно ходихме с едни турбички, то беше малко мъжко това, но ходихме с едни турбички пълни с тазота или тасота, не знам точно как се казва. И така и всеки се хваляше, виж какво имам. Ало, ти това си го взел и си трябваш. Тъщата снимка е ето това. Виждала ли си? Виждала съм. Аз съм виждал в трамвая. Аз съм виждал в трамвай, в трамвай 7. Да, в 22 съм виждал вас. В 22? Извинявайте. Аз не мога да повярвам, това изглежда, това е ужасно. Това като цяло в момента, като го гледам, не мога да повярвам, че наистина сме го виждали с очите си и сме живяли във времена, в които мечки се разхождаха в трамваите. Тези филмчета. Абсолютно категорично според мен всеки 90-те ги е гледал. Чакай, не виждам кое е това. Това бяха на Реймонд. А, Реймонд. Реймонд бяха, нали така? Ние цитачките не съм ги гледал. Кое ти беше любимото от тях? Малко. Е, верно. Чакай, приятели, малко по-на късен етап много ги харесах. Но като бях малка ми беше много любим. Беше, и даже имаше много страшни моменти на момент. Аз почти не си го спомням малко. Че ли приятели не е? Не, приятели, сега вече бих казал, че в световен мащаб най-хубавия сериал за мен е приятели. Добре, това е супер оф топик. Няма нищо общо с нашите спомени, с нашето детство, но презерватив от 55-та година. What? И това не ни е от детството, но... Да, бе, това ти казвам, че супер, нищо не е свързано, но просто като търсих тези снимки ми се стори любопитно. Добре, е това е следващата ми снимка. Е, това е велико. Детската пързалка слонче. Да, метална, неудобна, опасна. Да. Сега поне ги правят едни заоблени, погледни колко опасно изглежда това. Ама ни е било яко. Абе, стъпвали сме се. Сме тръгнали аз с филмчета. Ето това. Това беше от Сънчо, нали? От Сънчо беше. Добре, ти като да лягаш ли си, като стане време за Сънчо? Не, много пък го гледах. Колко си лягаш, като беше по-малко? Ми по-късно си лягах. Аз съм... Щахаме по-късно си лягах. Аз съм го извадил. И ти ли си го извадил? Да. Ох, това е много сладка снимка. Най-якото нещо, те са две в едно, показвам това и това. Тетрис? Всеки играл на Тетрис. Да, и на Тетрис и на Тамагочи много съм обичал, обаче аз много играх и е с тая игра. Аз за първи път го виждам. Това е една конзола на NUPGD и трябваше да минаваш разни нива, там да се качаш, да отваряш разни... Абе, беше супер интересно, особено това е било цивилно от 2000-та година. Или поне аз понякъде там съм играл. Аз съм виждал такова нещо, но тъпък много Тамагочето... Ходиш, рестартираш, храниш го, то пилка, ти трябва да акаше и просто като видях Тамагочето, не мога да повярвам ние с какво сме си играли и са минали колко години човек, няма 30 години и в момента вече децата си играят. Мами, вече тези деца, вече нали, малките в момента имат часовници, които са много по-модерни от Тамагочето, с които можеш да ги следиш в реално време и така нататък. А за нас това беше това е, примерно, техника. 10-15 години, не 10, ама е 15 години разлика. Супер бързо минават и напредват тия технологии, което звучи много бабешко, но е така. Следваща снимка. Да, касетката. Този има... молив какво прави там? Е, навъртиш наобратно. Но обаче имаше, някои касетки бяха двустранни. Можеш да я завъртиш, да я пуснеш наобратно и тя се самонавъртеше. Да, абсолютно. Но и си спомням, че пък имах една уредбичка, на която можехме да записваме на празни касетки. И сме си говорили часове наред всякакви записи. Такива. С касетките и штрук-штрак. Аз имах много дълго време, запивах на един касетофон с една касетка на Лебедово езеро. много мъжко. Най-тъпото детско лакомство. Цигарите дъвки. Цигари дъвки. Оле, те бяха, те не ставаха за нищо тия дъвки. Обаче ни беше много забавно. Както и следващите дъвки, аз също съм изкарала.
Дали, да, да, да. Какво си искала? Турбо ли си искала? Е, да. Чакай да видя къде се снима. Ето, ето. Ти ли ги имаш? Ето. Дъвки турбо и аз имах едно портомоне лачено на звездички, в което събирах колите там. Се спомням. Е, това виждате ли го тук? Това е най-мая косичката. За заключение съм си приготвил. Кът си беше велик. Не, моля, ляво ли беше, дясно беше. Жестоко. Кът си беше интересен, искам да ти кажа. Беше супер. Имаше такива. А, беше... свиреше на чаши. Свиреше на хармоника. На чаши, на хармоника, на чашки, на банджо, на туба, на всичко. Мисля, той беше. За мен от нашите години той е първият голям телевизионен шоумен. Факт, между другото. Е, как ми го напомни? Можеш да му се смеят хората, но. Не. Ами това е от нас, май. Друго няма. Да. Успяхме да си припомним. Това е от нас. Кажете ни, кои от тези неща ви навяват някакви спомени на вас и кои не. Ще ни е интересно да го видим. И като цяло, какво си спомняте? Какви са ви най-ярките спомени от детството? Какви да. Са вашите филийки с яйце и сирене и вашите тамагочета? Споделете ни долу в коментарите. Супер, много ще се радваме. Абонирайте се за канала ни. Остава ни много малко до 100 000, така че наистина ви моля. Друго, целувки и имам човек. Имам човек.bg. Платформа за бачкане.